Здравейте, ето е готовата мартиница, която ви показах бялата й част, как се плете в майсторския клас на турската майсторка. Казва, пишеше много лесен начин да си направите дръжка на чанта. Обаче мен ми хареса, за да си я превърна в мартиница. Лошото, че много къси са и дръжките, но в началото въобще не мислих за дръжка. От другата страна може по-дълга да бъде. Трябваше да направя, за да компенсира едната страна късата, но ги накъл за какво по-напред. Не ви показах как се обшива. Ето това е лицето. Как се обшива с червено, но по-напреднали или средно напреднали плетачки. Предполагам, че ще се сетят как става с една кука. Плетеш 3-4 до 5 синджеребринки. Вкарваш между отделните тези топчици, закрепваш, пак плетеш синджербринки, пак закрепваш и така до края, после от другата страна. Като стигнеш до края, направиш завръзките, оставяш прежда, минаваш от другата страна и така. Предполагам, че ще ви хареса тази мартеница. Аз съм правила подобна, но тази е доста обемна. Този сезон 3 пъти 3 дена излизах. Първия ден продадах 2 мартеницата. И втори и третия нищо, макар че отидах и до Лидъл, носих и амигуруми, аз и тук изнасях амигуруми до нашия магазин, до Лидъла взех и детски терлички, но предвид, че не съм се взела тротуарно право, минах от страната, където продават зеленчуците. Защото се опасявах да не минат данъчници да искат да ме глобят. Естествено, нямаше да допусна, просто щях да си сложа мартиниците и нещата в двете торбички да се прибера. Ако ви е харесала мартиницата, сложете лайк, коментирайте и се абонирайте за YouTube канала ми. До нови срещи!